Хора, снимахме поне 5 видеа и ето този тук, няма да го псувам, на шкотерия спира видеото. Затова сега! Той ще е оператор и ще играем матч. Така. Поне някой разуме, хора, поне някой. Чакай малко, кажи си пред аудитория. Кажи какви оценки имаш в училище. 6. Ами ти си първи клас, бе. Много ядно, че ще имаш 6. Ти сам да си казвам. Ти сам да си казвам нещо. Аре, ти си оператор, давай. Аре, оператор, на! А кой ще е врата? Никой! Айде, снимай. Снимай, Лили, те почва. Давай. Без една рука. Не, трябва да бягаш да изследиш. Да. Ники, сега. Ето, вижте, хора, ето там. Ето там е този. Там. Ето там е този човек. Ето този човек трябва да вкарва там. А пък аз трябва да вкарвам ето тук. Човек! Хора, отивам. Ето ма, тук съм. Луди сте. Да, луди сме като теб. Ай, сега започваш да снимаш. Ай, Крис. Чакай, Крис. Започва от центъра. Дай да си върна. Хора, малко съм правил. Виж как направи да снимаме. Така се вижда накрая по-голям екран на света. И сега отиваме към топката. И той вкарва! И Крис вкарва! Ела тук, Крис. Ела тук. Ела тук, ти си нашия нов шампион. Ти си нашия нов шампион. Да, играем още голове. Минали са 2 минути, 3 минути от видеото, да знаете. Ето го и Крис. Идва. Опита се да вземе топката. Ето топката. Вай. Лили, как се чувстваш? Давай, Лили, може и да успееш. Давай, идвам! Мале, няма мога и да стигна, хора. Ето я, Лили. Ето го и Крис, иска да ви каже нещо. Знам, че ще бие работа. Скоро може и фау! Фау! Дуспа! Да, фаул е. Тука! Хора, сега се опитам да съм Валверде. Има фал, нали? Да.
Сега се опитам да съм Валверде. И вкарам. Се опитам. От тука? Ела, ти тук е. Какво там беше? Проблем беше на кръстка. Не, тук беше. Чакайте да му Хора, има фал. Сега Крис дали ще успее? Ако успее, е най-големия шампион на това игрище печели. Хайде, Валверде. Моля се на Господ. Мисля, че няма вкарам, но пак се. Помоли се на камерата, помоли се. Все пак важно е участието. Давай! И Крис не успя, но беше доста близко, нали Крис? Не знам. Да, не беше толкова. Топка. Намерихме тук от стадиона. Хора, който я намери е за нея. Айде, аз отивам да скипам. И Лилито взе топката и дойде топката в оператора. След този гол, почивка, тайм-аут има след този гол. Той ще вкара ли? Не знаеме. И той вкара. Тайм-аут! Почивка? О. Доколко това игра? За да мен е по-трудно. Аз дам 5 гола през нас и играем до 6. Оставете един лайк и се абонирайте за канала. Моля ви. И оставете коментар. Това е за вас. Това е за вас. Човека ще го направи за вас. Ако успея. Ако успея. Задна ножите ли бе? Не Не успя, но все пак оставете един лайк на видеото и се абонирайте и оставете коментар. Айде. О. И Крис кара! Това е новия шампион на лигата. Добре, още 2 гола. Още 50 секунди имате, 40 секунди имате. Да. Давайте по-бързо. По-бързо, давайте. Teraz няма. Не, още има време, 2 секунди. Не можем. Играта беше от нас, ай чао!